Здравейте, аз съм Зонки, това е 7 епизод на моето Майнкрафт оцеляване. Да видим миналия епизод какво правихме. Да, говорихме като свине. И света се бъгна брутално яко. Къде е изхода? Не знам къде е тъпия изход. О да, това казах, че ще го експлорвам миналия път. Да, но искам малко кол само че. Миналия епизод беше много скучен, за което се извинявам. Света се бъгна брутално. Аз нямам торчове, не съм подготвен с храна, с нищо не съм подготвен и вървам в минато като Шашев. Аз миналия епизод се чудих какво става тук и направо обърках. Върви накъде е прибирането, накъде трябва да се прибира. Аз не знам нищо. Тук ли е? Да, със сигурност е на тук. Много е голяма тази пещера. Ще видя как да я Тоест, няма да копа в нещо, ще се губа и въобще не бях направил както аз правя моите си пещери, ги разделям и ги блокирам, които вече съм ги проверил и така нататък. Но днеска ще се занимаваме основно с мината. Така. Торчове, колкото за цялото население. Прибирам ги те... Опа. Да, прибирам го това. Взема тея глупости тука. Те пръчки ги оставям тука. Това тука. Не. Тежни ги оставям тук, това си го вземам. Ето и това. Значи сега такава кирка. Къде? Аз нямам... нищо нямам. Вземем си пръчките. Вземем си железото. Ще си направя малко инструменти. Че си нямам нищо под ръка. Си ясно. Вземем ги тези двете. Значи това го поставям тук. Това между го поставям тук. Торчовете. Къде са? Ставям ги тук. Това тук. Това тук. Тук купчета и тук храна. Ставам ги тези глупости тук. Ще взема това. Да потегляме. Аре бе! Ей там при много, където се сигнало наново, там ще да докопая. Ей тук.
граво ли има тук, бе? Това белото може да ни от полза след време. Опа! Перфектно! Значи сега ще тръгнем от тук. Или пък не. Добре, значи това... Как го правя? Да не може да се влиза вътре. Да се знае, че съм го запушил. Аз така си ги правя мините. Продължавам на тук. Тук има много злато, което ще ми е безполезно. Освен за броня. Тоест тя свършва бързо, обаче аз не я ползвам много, но пък е силна. Което толкова много голд ще ми свърши перфектната работа. Дано да имам колкото за едно 13 няма ми стигнат, то поне ще си направя гръдник от това. А тук има още желязо. Тоест такова. Има и желязо, има и айрон. Глупости, по-добре да мъкна. За първи път виждам толкова злато на едно място, но... Чай сега да запуша това тук. Че може да се изразми следващия път като минавам, а не миналия път като минавам. Защото аз не съм минавал тук никога. Ще обирам абсолютно всичко по пътя. Няма да изпускам абсолютно нищо. Така. Дано да открия още злато, че ми трябва. Така. Нека да го правя това тук. Засърбявам се. Между другото, казвайте в коментарите, ако поредицата ви харесва. Защото нито знам дали ви харесва. Нищо не знам просто. И затова ви питам вас. Така. Тук още желязо. Много лекъв коридор. Сигна съм. Тъкмо ще да кажа, че тук няма нищо и... Супер просто. Оле, колко много... След около 4 минути ще свършим епизода.
правя още един. Може би и още един. Правя ги по 15 минути, защото същите си, че е нови аккаунт и нямам активация от YouTube. Да качвам повече от 15 минути видеоклип. Чайте, аз не съм включил изродите и ще чуда за какво не ми падаха гърбара и запаметах. О, да. Супер, как го набарах. Имаме стенци тук. Добре, това ще си го направя така. Тук има нещо. Так му щях да ви... Тоест, викам си със сигурност сега ще трябва да копая още по-надолу там, където копах и намерих тази пещера цялата. Но късмета се обръща в моя полза и продължавам да копая. Напред и надолу. Тук пъти няма как да се загуба за връщане, тъй че продължавам. Ще си направя стълбички такива. Штрак. Готово, стълбичките са на лице. Виждам желязо. Добре, ще тръгна тая посока. Още желязо. Там може да има диаманти, но ще го пробвам следващия епизод. Ще отида там следващия епизод, да. Между другото съм снимал епизод нова 3, но не съм го качил поради причината, че забравих, че много до 15 минути. Само, а то е 16 минути и някакви секунди там. Ще трябва да го активирам. И да кача епизода. Втория епизод на нова 3. Също така искам да кажете в коментарите дали ви харесва и тази поредица. И Майнкрафта и нова 3. То почна да дупчи до мен, комшията. И добре, това беше всичко от втория епизод. Какво говоря? От седмия епизод. Ако ви е харесал, го харесайте клипа. Ако искате още се абонирате. И това беше всичко от мен. Чао, чао.